Здравейте и с прогнозата за времето. Днес в страната ще бъде слънчево и топло, в следобедните часове дори горещо. Температурите, които ни очакват днес, са в интервала между 32 и 37 градуса. В района на столицата температурата през деня ще достигне до 32 градуса. При вечер обаче вятърът ще се усили, облачността ще се увеличи и се очакват валежи от дъжд. Тази нощ по-значителни ще бъдат в северните райони от страната ни. Днес атмосферното налягане ще остане близко до средното за месеца. В днешния ден край морето ще бъде слънчево и приятно за почивка. Температурата на въздуха там ще достигне до 29-30 градуса, а морската вода 25-26 градуса. Слънчево ще бъде днес и в Европа. Това ще е главно в западните и централноевропейски райони. Валежи от дъжд се очакват на много места над Пиренейският полуостров, а също така и района на Европейска Русия. При нас на Балканите ще се задържи предимно слънчево. Утре в страната ни ще усетим промяна на времето. Ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд и доста по-хладно. Дневните стойности, които ни очакват, ще са в интервала между 20 и 25 градуса. В сряда спиране на валежите, разкъсване на облачността и подобрение на времето. Четвъртък слънчево и топло време. До края на седмицата отново очакваме да бъде около 30 градуса. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!